Здравей, Хаги. Аз съм онзи, който ти писа subscribe и ще ти прати видеото. Това всичко е само за теб. Да много ти хареса всичко това. Ето едно от изобретенията ми. Така. Отлагане, не знам защо. Да. Винаги. Така. Не знам. Да. Не иде. Скоп. Да. Това е едно от изобретенията ми. Другото е ето това бебче. Ха! Да. По-нататък. Това. Съм го обмислил добре, но едни също така, че това едва ли ще нужда да го показвам. Така. Вратата е разбита. Къдец! Разбихме вратата. Така. Дава емералди. Добре, да видим какъв емералд ще ми даде. Така и долу. Това е шигичка. Така, следващото ми изобретение. Това е същото. Няма никаква разлика от това. Там където не прави шигичка. Изчакайте, че леко ми се пъгна нищо. И ето готово. Пак се го пускате. Натискате копчето и готово. Сега, към следващото изобретение. Което е това. Ха, това е странно. Не знам. Какво? Само да видя откъде идва. Да, значи идвам от тук. И тук е копчето. Помощ! Скарайте ме! Не! Да. Така, следващото ми нещо, което аз изобретих. Не знам дали ще хареса. Ха! Спомнали се. Така, това... Да. Ето как са каймели, вече разбрах. Къде беше? А, да. Това съм се го виждал, така че няма смисъл. Това е напълно елементарно. Обаче, едва ли ще се вижда това. Сигурно ти си гледал много клипчета на много известни. Разбира се, ти си доста известен, така че... Да. Не искам да ми се пусне света. Но нищо. Дано всичко това ти е харесало. О, спусна се. Яло ще видиш това. О. Така. Това го отнавях на клипче. Така. Ако натиснеш копчето, след това много пак ще се затвори.
Ако въведеш кода. Не, трябва да съм малко по-бърз. Извинете заради лагане. И готово. Хаха. Това е супер. И... Хаха. Ето. Това е всичко, което трябва да направя. Дано ти е харесал, Хари. Това беше клипчето. Чао от мен.